Как да си купим качествен автомобил втора ръка? Това е въпросът, чийто отговор ще получите в следващите минути. Най-големите капани за потребителя и порочните практики на нелоялните търговци разказва в репортажа си Ирина Шурикова, съвместно с Асоциацията на вносителите на автомобили и Комисията за защита на потребителите. Нереалните километри, фалшиви данни за разхода на гориво, добре замаскирани щети са най-честите измами, на които можем да станем жертва при покупка на автомобил на старо. Годините назад имаше огромен глад за автомобили в България. Знаете, по комунистическо време беше проблем човек да регистрира кола от чужбина. От тогава условията и пазарът са се променили драстично. Аз съм един от първите в този бизнес. 89-та започнах да внасям автомобили в България. Правил съм 3 автокъщи до сега. Дългогодишният опит на господин Доросиев сочи, че една от основните предпоставки за измами в бранша се корени в нелоялната конкуренция. Най-големите клопки при нас в асоциацията идват най-често жалби от Дупница и Горубляне. Защото там хората работят на парче. Има много тъй наречените автокъщи, в които човек наема срещу дадена сума 30-50 до 90 лева на Горубляне, наема паркомясто и залага въпросния автомобил, без да гарантира качеството. Продава този автомобил на клиента. На другия ден има проблем в автомобила, клиента се връща, човека го няма, той вече е освободил това паркомясто, наел си някъде в друг район друго. Потребителите трябва да са нащрек и за друга голяма клопка. В България много често са манипулирани километражите. За жалост, много често това се случва още в чужбина. Според Любомир Доросиев, когато превъртането се извършва в чужбина, е необходимо единствено да се отиде при специалист, за да върне километрите на колата. По този начин и цената става по-солена. Следващата стъпка е собственикът-продавач да потърси друг търговец, който да купи автомобила с вече манипулирани километри. Местният търговец няма интерес тази кола да я продаде за вътрешния пазар, защото не е сигурен в километражите, като има един, двама, трима собственика автомобила, то е недоказуемо и съответно автомобила тръгва, дали ще е за България, дали ще е за някоя друга държава, Полша, Естония, Румъния или където и да било, и тя идва с готов манипулиран километраж. И така стига до потребител, който е готов да се изкуши от достъпната цена. Разпространен трик, от който много са пострадали, е ефтино купената от посредника кола да се закрепи с ремонт, докато си намери собственик, за когото мъките тепърва започват. Никога не съм попадал на, така да речем, свясна кола. Всеки път, все нещо е имало, всеки път не съм оцелвал, нали. Въобще не получвам на качествена кола. Последно, когато си купувах кола, беше преди 3 години от автокъща. Предимно от автокъщата са всичките коли и естествено всичко беше нормално. Нали, цената беше добре, когато отидох там на място, изглеждаше добре колата и така нататък, но в последствие вече още на първата седмица взеха да изникват някакви проблеми и в последствие се оказа, че има и по-сериозен проблем под двигателя. Потърпевшият Кирил е дал половината от стойността на колата за ремонти, след като я е купил. Главно като двигател по двигателя и по двигателната част още. Горивната система, дизел е колата, дюзи и така нататък, ако има някакво значение това. Една от най-скъпите частите на двигателя, на дизелите коли, това е основната част. Дюзите и оттам се почна ремонт основен на двигател и така нататък. Нормалният човек, който не е монтьор, който не разбира от коли, смятам, че и да види нещо, няма да го разбере. В смисъл, така вече ги правят колите, че ги закрепват по... Нали, следим някакви стандартни неща, като изтъркване по кормилото, скоростен лоз, нали, видими части от пребладисване, удар, такива работи, но аз нито съм техник, нито мога да кажа, нали, като двигател как е. Аз съветвам абсолютно всеки, който купува кола, задължително да минава през оторизиран сервис или доверен сервис най-вече.
Ако търговецът ни откаже да даде автомобила за преглед в избран от нас сервис, това следва да е достатъчно голяма аларма, че нещо не е наред. А репликите и схемите за заблуда на купувача са добре отработени. Дай да ти направя цена. Аз трябва сега, ако откараме колата до някой сервис, дай сега пари, да ти викнем пътна помощ, с която да откараме колата, ама дай ми 100 лева напред, ама дай ми 300 лева. Това са схеми очертани във времето, които гледа да му свали цената. Виж колко струват на пазара, ама ние ще имаме по-евтино. Тук е и да вметна, че българин е крайно време да се научи, че евтиното винаги е скъпо. От Комисията за защита на потребителите ни информираха, че при тематична проверка са установили кои са най-честите нарушения на търговци на коли втора употреба. Предоставянето на невярна информация върху задължителните табели за година на производство, кубатура, километри, мощност и разход на гориво. Нелоялните търговци вписват по-ниска цена в сайтовете си от реалната, както и недействителни характеристики за автомобила. Нарушение и ако липсва информация за цена или параметри на машината. От комисията напомнят, че по закон потребителите имат право да предявяват рекламация за дефектна стока до 2 години от закупуването й, включително и когато тя е втора употреба.